Здравей! Днес ще ти прочета Псалми 23 глава. Съвременен български нов превод. Господ е мой пастир, от нищо няма да се нуждая. Той ме настанява на сочни пазища и ме води през извори на вода, на почивка. Подкрепя моята душа, насочва ме по правилния път, изпълнява своето обещание. Ако тръгне през долината, тъмна като смърт, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мен. Твоята сила и твоята грижа ми дават упование. Ти приготвяш угощение на мен, а не на моите противници. Помазваш главата ми с елей, чашата ми е препълнена. Нека благостта и милостта ти да ме придружават през целия ми живот и ще пребивавам в дома Господен завинаги. Този превод е толкова, мога да кажа, дълбок и силен за мен, защото думите, които са писани в 23-ти псалом, толкова силни, толкова влиятелни за живота ни. Днес те благославям с тези думи. Бъди благословен и знай, че Бог е твой пастир и от нищо няма да се нуждаеш. Бъди благословен!